Здравейте! Васил Бедров съм от Solar Technology BG. Искам да ви покажа как в момента изграждаме 18 кВт фотоволтаична централа на 70 декара крушова градина. Така че сигурен съм, че ще ви е интересно. Тази фотоволтаична централа е изградена специално за нуждите на тази 75 декара крушова градина. Целта е стопанството да може да полива през целия ден, дори в най-горещите летни месеци, без да зависи от електроснабдяването. Така осигуряваме постоянна влажност, по-плодородна почва и по-висок добив с напълно чиста енергия. Това е 15 кВт хибриден инвертор на марката DE, настроен на off-grid. Това означава, че изобщо няма мрежа, понеже се намираме в полето на крушова градина. Нека ви покажа за момент как се движат нещата. Виждате, че батерията се зарежда на 64%. В момента няма никакви консуматори, но ще бъде включена помпа за напояване в съседен собствен язовир. Имаме монтирано табло, има изкаран контакт, така че да може да използват клиентите и контакт. И тук са самите батерии. 20 кВт часа батерии, така че да може да им осигури пълно захранване на помпата за поне 4 часа при облачно време. Централата е монтирана на път, така където минават с самия трактор, така че няма да пречи изобщо на самата градина. Това е още една стъпка към модерно и устойчиво земеделие. Ако искате и вие да намалите разходите си и да станете енергийно независими, просто се свържете с нас.